Добра среща, приятели! Фолклорна трапеза вече започна, аз съм Каролина Дичева. Вече е септември, а това е месеца, в който стопаните събират своята реколта и подготвят земята за есенната оран. В деня на църковното новолетие, 1 септември, се тачи делото на свети преподобни Симеон Стълпник. Народът нарича деня по името на светеца – Симеонов ден. В народния ни календар първият ден на септември поставя началото на новата земеделска година. Това е първото издание на фолклорна трапеза за септември, затова днес имаме намерение да ви срещнем най-напред с потомствения градинар от Лясковец Николай Николов. Във втората част на предаването в рубриката Етнонаходка ще видите и чуете онлайн интервюто ни с господин Стоян Евтимов от село Пещера, община Земен, организатор на един от най-интересните виртуални конкурси в последните месеци – от браздата до софрата. Днес, разбира се, в предаването ще има и много народни песни и танци, без които не минава нито една наша среща. И така, започваме с песен! Следващите няколко минути ще ви поканим да ни придружите до Зеленчуковата градина на Николай Николов. Имотът се намира в непосредствена близост до Долна Оряховица, макар нашият главен герой в следващите минути да е лясковчанин, наследник на градинарски род от Джулюница. Вероятно, мнозина от вас, уважаеми зрители, знаят, че в историята ни този район Горна Оряховица, Лясковец, Елена, Златарица, Велико Търново и селата около тези градове са прочути със своите градинари и зеленчукопроизводители, които смайвали света с уменията си в продължение на повече от 3 века. В началото нашите градинари развили производството на зеленчуци извън страната ни, в Бахчи, в околностите на Цариград. След това около няколко града в Румъния. Когато и Румъния станала тясна, български бахчи осеяли по крайнините на градовете от Руската империя, Унгария, Чехия, Полша и Австрия. Само от Лясковец, по сведения на писателя и историка Цани Гинчев, всяка година тръгвали около 1500 майстори в занаята, наричани газди. Общият брой на градинарите от населените места около Търновско надхвърлял годишно 20 000. По темата градинарското горбечиство сме говорили неведнъж в фолклорна трапеза, затова нека сега да спрем до тук с историческата справка и да видим как в днешно време работят и се развиват българските градинари. Ще ви помоля да се представите в началото. Здравейте, аз съм Николай Николов от град Лясковец, занимавам се с градинарство. Как започнахте и от кого се научихте? Дядо ми е бил градинар, впоследствие аз ходих работих в чужбина,
видях там как стават нещата, помислих си, че тук ще е толкова хубаво, върнахме се и започнахме. Градинарство ли работихте там? Да, работих в оранжерии в Норвегия, в студена държава. Наистина много модерно земеделие правят там. А какво научихте от дядо си? В кои години? В детските, вероятно? В детските си години аз цял живот съм бил все покрай нивите. Тъй съм баща ми, майка ми, само той са работили, нали, основно. И от тях знам всичко. Какви култури са гледали те? С майка ми, баща ми гледаха много акорди домачи тогава, на времето той беше за Русия и съм изкарал целите лета доматените плантации там. Да редим домати, да берем домати и така. Районът е известен с градинарите Лясковец, Елена, Велико Търново, Горна Оряховица. От тези потомствени градинарски родове ли сте вие? Аз съм Джулин, баща ми е кореняк джулинчанин, от Джулиница, там, откакто свят светува, се домати се гледа. Добре. Вие, когато се върнахте от чужбина, как започнахте, с колко декара, с какви култури? Взимахме едно дворно място под найем, тук в Долна Оряховица, почнахме да го работим. Съпругата ми от Никюб, там където и царството на дините, взимахме там малко земя, започнахме там. Дини, тук зелита, доматите, лека по лека, докато стигнем до някакво ниво. Това е български домат, сорт ръгби, много добър, много вкусен, много издръжлив. Има много преимущества, затова гледам него. Харесване много от клиентите за всичко, за консерви, за салати, за всичко. Просто един от единствените нови сортове, които са много добри. Казахте, че е нов сорт. От старите сортове, които са гледали градинарите на времето преди 50-100 години, дали все още се пазят? По принцип всичко това е на изчезване. Сега има една тенденция да се завръща, но аз не мисля, че хората са готови да заплатят този продукт, защото той първо много нежен, те искат да... Клиента вече купува с очи. Не купува с кост, иска го да е твърд, да го стисне, а те старите сортове са много нежни, имат си зелен пръстен, не е съвършенният цвят, който те очакват. Вкуса после мерят, нали? През какви етапи минава работата ви, за да достигнете този резултат, специално за този сорт домат? Всичко започва на 10 януари. Засяваме семената в чиста почва, на топло, с достатъчно светлина. Грижим се като малки деца за тях. Не трябва да има никакви промени в тяхното... Средата. В тяхната среда. Да. И... Много е трудно от начало в зимните месеци да постигнеш този максимум, за да може растението да се разви в пълната си сила. Защото ако няма здрав расът, няма здраво растение, няма добра реколта. Колко души гледате тази градина? Пет човека семейно гледаме. 50 декара зеленчук, всякакъв диня, пъпеш, дома, пипер. И това е. Вече сме извън оранжериите. Какво отглеждате на тази площ? Какъв е сорта домати? Това е... Боли са тип сливка. Сорта е Рио Фуего. Това е домат за консерва. Основно за лютиници, за зимнина. Домата е много добър, с много добро сухо вещество. Идеален за консервиране. Този домат си лежи по земята, ражда си, има много плод. Особено, няма нищо особено в него. Просто трябва да успеем да го предпазим, да не стане на дупки, да не го изядат червите отдолу. Има много плод, много е натоварен. Въпросът е дали ще мога да преберем качествена продукция. Дали ще успее да ни го нападне нещо. И тук всичко зависи от времето. Всичко зависи от времето, всичко зависи дали ще има дъждове, дали да ни развали в последния момент озрялата продукцията.
Това иначе той е с малко по-дебела ципа и е по-държали в домата. Съответно е много добър за консерва. Вече сме в оранжерията с пипер, нали така го наричате в този край? Да, пипер. Този пипер е светла капия, основното е предназначение е за пълнени, понеже не е сплескана самия сорт чушка, е кръгла, идеална за пълнени, не е много едра. Той е вече към своя край, но както и към своя край, до декември месец винаги ще има чушки тук. Постоянно ще ражда, няма да е с този 100% потенциал, какъвто е бил в началото, но си ражда и си има, след като не боледува. През годините какви други сортове сте гледали? Всякакви сортове сме гледали. Въпросът е какво харесва на клиента, какво той иска да яде, защото има сортове, които са много високо добивни, но нямат вкусови качества. И ние се нагаждаме според хората, какво искат да купуват и с това се съобразяваме. Сами ли си правите раса да отделяте семената? Не, семена. Всичко го купуваме с сертификати, да може да сме сигурни, че нямат болести. За мен това е много важно нещо. Не мога да си позволя, нали, да взема или да отделям семена. Евентуално, ако съм вкарал някаква зараза, мога да се проваля цялата година, може нищо да не излезе. Трябва. За тази цел има институти, лаборатории и хора, които разбират. Много разбират. Тази година плодородна ли? Годината е много тежка, много тежка, но надявам се, че имаме стока, че ще се справим и ще оцелеем. Но годината е тежка поради коронавирус, финансови невъзможност на клиента да пазарува. Но ние не можем да се оплачим на този етап от липса на клиенти. Добра част от реколта си продадохме, доста и ще хвърнем, но все пак добре. Виждам, че работите предимно в оранжери. Влияе ли времето върху добива? Все повече и повече ще се мине на оранжерийно производство. Не може да се контролира мощната среда. Значи, вече 2 месеца не е валяло, влажността на въздуха е нищожна, стоката изгаря. Рано или късно всичко ще минем на оранжерийно производство. Само, че там има много повече работна ръка и не знам, ще видим как ще се случат нещата. Вече сме в оранжерията и с краставици, ето така изглеждат те. Кога са засадени? Тези краставици са засадени втора реколта, преди една седмица. В момента са още в процес на прехващане, докато, нали, тръгнат след около 30-35 дена ще има плод от тях. Те са за по-късно, до октомври, докато даде време. 2 пъти в годината слагаме краставици, първа и втора реколта. Какъв сорт са тези? Това е гергана, български сорт, много, много добра, с много добри вкусови качества, много желана от клиентите. Като че ли най-познатия сорт и най-търсения? Така на мен ми звучи. Да, най-познатия, най-търсения. Харесвам. Ние гледаме всичко, каквото е харесвано, за да може да продавам. Знам, че много вода искат краставиците. Вие как се справяте с това? Много вода. Всички зеленчуци обичат вода. Ние сме с найлон, с капко, което спестява 70% от поливката, понеже няма второ изпарение. И ако нормално трябва да поливаш в една оранжерия и ни краставици 3 пъти от седмицата, тук може да мине с 2 пъти. Спокойно и без никакъв проблем. Отдолу е постоянна влага, пък и няма трева. Вече сме и додините и пъпишите, които споменахте по-рано в интервюто. Да ни разкажете и за тях какво е специфичното при отглеждането им?
Те са много особен артикул. Всеки си мисли, че диня най-лесно се гледа, но въобще не е така. Динята е... иска вода в точното време, не иска постоянни поливки, не обича вода постоянно, но я иска точно в определено време, защото иначе добива може да бъде наполовина. Не трябва да бъдат пак болни, трябва да са супер здрави, защото иначе динята не е вкусна, когато има някаква болест. Пъпеш е абсолютно същия. Аз виждам, че вие имате система за поливане, може би в известна степен улеснявате нещата. Задължително система за поливане. Не залагам нищо без капково напояване и фолио. Просто минимизирам максимално риска, който мога да получа. Не залагам на празно. Има ли местен сорт дини и какъв е този, който до вас? Местен сорт дини вече няма, не съм виждал много отдавна. Пъпеш, който семената се произвежда тук в едно село близо до мен, с много добро качество и самият пъпеш с много добро качество. Пъпеш може да се каже, че е местен и той е местен и наложен в цяла България, защото почти всички го търсят и гледат него. Любопитно е за дините, колко тежи най-голямата. Тази година имахте ли такава? Тази година най-голямата ми дина е 14 кг, за сега, която и съм. Миналата година беше 22, не можах да се бия рекорда, годината е малко лоша. Надявам се следващата да имам доста по-големи. Много градинари ли има в околността? Има. Изчезват е поминъка, но има, все още има, не са много, но това е труден занаят, много труден, много силов, много рисков и не всеки обича да се хваща с това нещо. Или хващат се и после бягат, защото виждат, че е доста тежко. Експериментирали ли сте с някакви видове зеленчуци или плодове, такива нехарактерни за района? Постоянно. И вече съм се зарекал да не го правя, защото кой какво да се приказва, българинът си традиционалист. Той много трудно възприема новото. Нали, преди години, сега вече тук там е хапват броколи, преди години, аз като се завърнах 2002 година, реших, че ще гледам броколи и така нататък. Толкова жестоко се опарих тогава. Никой само по пазара ма гледа и вика, какой ти нещо. И така. Тъй, че българина е определено традиционалист. Иска си неговото, иска си, както ви казахте, на баба си домачето, на баба си чушките, но ерата вече е много по-друга, е по-трудна и истината е плачевна, ако я кажа. Какво се обяснява големия брой градини тук по този край? Тук винаги е било градинарски край, особено Лясковец, има си музей на градинарството, има много иновации, тогава направени от възрастни хора. Тук се е работило градинарство, емигрирали са, ходили са по Румъния, Унгария, Австрия, учили са Европа на градинарство, доста фамилии, които в последствие са изчезнали, няма ги тук, нали, те са останали да живеят там. Има и някои, които се завръщат или си имат роднини, но не знам защо тук е Лясковския регион, Поликраище, Драганово, Долуница, нали, Горна Оряховица са сериозни градинари на време. Тук... На това място имало ли градини, в което сме в момента? Тук в горичките зад мене има 7 огромни кофии през 500-600 метра, където се казва, че това тук е било старите градини на Лясковец. Аз не знам, но аз съм ги намерил кофиите, част от тях и може би действително заради водата, понеже градът е доста по-високо, хората са слизали тук долу, работили са цяло лято и са се качвали на есен пак. Но това са били градините тук на Лясковец. Гордеете ли се с това, което правите? Гордо силно казано, но имам удовлетворение мое. Много хора има, които
пазарлъци от мен, които се радват на моята стока, което на мен ми носи и приход, и удоволствие, че мога да предложа нещо качествено на клиента. Благодаря ви за това интервю, че не допуснахте в градината си. Благодарим и аз. Всичко добро.
фолклорна трапеза продължава, както можете да се досетите, с една рецепта, която включва много зеленчуци. Рецептата е от нашия фонд и е заснета в горнооряховското село Върбица. Ще видите как в това градинарско село правят градинарски гювеч. Кумка Енчева Димитрова се казвам, от Върбица съм, корянячка. Какво ястие ще представите? Ами гювеч ще представя с... Има ли се някакво специално име този гювеч? Ами, по върбишки си го правим, ние сме градинарско село и всеки си го прави в... Да. Какви и продукти всички... включва? Ами, пиперки, домати, патлажани, моркови, картофи, гъби, бамя, зелен боб, лук, чесън и подправката е юзум. Юзум казвам, да. Само нея? Да, и накрая, като го се изпече, тогава слагам магданоз. Има и месо в този гювеч. Да, има месо, да. Рибърца, свински рибърца. Те се подготвят предварително, леко се... Изпържват, да. Задушават, да. Добре, може да започнете с приготвянето. Първо с картофите ли се започва? Да, първо с картофите. По-наедро? Да, по-наедро. Те се пикат 2 часа. Този съд колко порции поема? 6. Да. Като количество картофите са около килограм или по-малки? Да, килограм и по-малки ги вземам, защото по... на малки парченца да се режат. По... Казахте, че сте градинарско село. Да, от всички продукти тук всички са мои, домашни? Да, всички домашни. От чесъна, лука, само гъбите са купени. Да. За кой сезон е най-подходящо това ястие? Ами есенния. Есенния и зимния. Да, и зимния. Зимния вече е от консерва. От колко време го знаете този гювеч? От кого? Или? Ами това от моята свекърва. Тя беше голяма кулинарка и от нея. С една страна съм била и като додох, тя ме научи и така. Какво е най-важното при приготвянето на гювеча? Какво трябва да се знае? Ами трябва да се знае месото да се изпържи и тия ги слагам всички зеленчуци сурови. Така е по-здравословно. Да. И така. Като количество, като пропорция, едно спрямо друго, има ли тук такъв момент, в който може да се сгреши? Не. Картофките малко повече, зеленчуците са по-малко. Да. Защото всичко по-малко. Какво ги редите? Смесват да, ли да, се да, или да, така? Да, смесват се, да. От колко време сте в фолклорната група? Ами... 15 години пея в тази група, то се измениха хората, нали, остаряха, аз съм на 70, на 69 години и така. Как се чувствате сред тези жени? Много добре се чувствам. Весело ходим по екскурзии, бяхме на Китен и така, на морето. Защо режете зеленчуци да е по-наедро? Защото ги вече то всичко, като се свари, става, като се задуши и отмеква и така. На еднакво големи парчета ли трябва? Да. А колко време се пече един гювеч? Ами, час и половина може. Колкото повече, толкова по-добре? Да. Какви градуси печете? Аз на 200 си го слагам, после си го намалявам. И... Вие отглеждате ли си зеленчуци в градината? Всичко имам. Всичко. Просто ми е радостно, като отидат си напълня съда с всички зеленчуци.
зеления боб е консервиран или сварен предварително? Аз си го заварих предварително и защото по-бавно става, нали? Значение в какъв ред ги подреждате? Не. После като почне да се сипва, да има от всичкото. Сега морковчетата. Морковите и те по-на ядро? Да. Лука го режа също на много ядро. Богат гювеч ще стане. Да. Само че домата е много винаги, хубав. Винаги го беля доматето, на всяко ядене го беля. Трябва да е по-зрело. Да. Нарязан е домата, сега какво следва? Бамето слагам в доматето. Защо се прави това? Защото да не се пуска си на такава, с такова си пуска и зато и. Ще престои ли така или се изсипвам? Не, изсипвам го, да. Почти се напълни съда. Да. Започнахте подготовката на лука. Да. Колко глави ще сложите? 4-5 глави. Месото най-отгоре ли се поставя? Ами да, ще го разбъркам, ще го сложа по-навътре. От чеса на колко? Да. Ами половината, няма да е много. Подготвихте лука и чесъна, сега вероятно ще ги нарежете. Да, на ядро. Всичко на ядро. Да, всичко на ядро, да. Следва да поставите лука в гювеч. Лука и чесън. Да. След поставянето на лука и чесъна, какво следва? Ами месото и рибарцата с червен пипер и малко брашенце и чер пипер. Юзо. Не, вътре се слага на листенца. Още сега. Да. Пък магданоса, като се опече. Тук ли се отолява ястието? Да. На този гювеч колко сол се слага? Аз се слагам така две лъжички.
Месото почти е готово. Да, месото е готово, да. След солта се поставя брашното и червения пипер. И от него малко? И от него, да. Две лъжички, да. Чер пипер. Една лъжичка. Казахте, че вода слагате. Да, колко да. Вода? Малко вода, малко. Едно черпе. Едно черпач, половин купичка малка. Това. Подготовката на месото завърши. Да, да. Сега следва да смесите да, месо и зеленчуци. Да, да. Добре. И мятам във фурната да се пече. Нека да видим как го правите. Сега какво следва? Ами това. Слагам го в... Изсипвам го и го пика вече. Това количество ще е достатъчно? Да, да. Не се слага допълнително? Да, това не е хния в тенджера. Това е само малко сосче с мазнинката си остава. Завършен е гювеча, поне на този етап. Да. Сега, след неговото изпичане, казахте вече да, на 200 градуса. Градуса да, 2 часа. Да. Може да го поставим. Да. Засякохте ли колко часа да, мина? Час и 40 минути. Смятате, че вече да, е готов? Да, готов, да. И мога да го вадя вече. Добре, нека да погледнем и ние под капака. Изглежда превъзходно. Да, да. И сега магданоз ще нарежем. Как се определя кога е готов гювеча? Ами, час и 42 часа и готова е. Знаете си, да, че за да, толкова време се, ще да, стане. Да, да. Магданоз ще нарежем. Може ли да направите една порция, за да видим как изглеждат зеленчуците, вече наготвени. Целта е да има от всичко. Да, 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 да.
цветове. В преградката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет! Стигнахме и до тази част на фолклорна трапеза, в която ще ви представим приключилият само преди броени дни първи национален празник конкурс от Браздата до Софрата по дългия път на хляба Сео Пещера 2020 година. Той се проведе в онлайн формат по инициативата на Народно читалище Крюгер Никол в 1922 Сео Пещера, община Земен. За да научим повече за това виртуално събитие, днес ви срещаме с господин Стоян Евтимов, художествен ръководител на група за автентичен фолклор Клабучка Китка. Здравейте, господин Евтимов! Здравейте, много ми е приятно, че се виждаме макар и онлайн. Благодаря на Еврофолк ТВ за това, че отразява този фолклорен конкурс, който, както казахте вие, преди няколко дни само отмина. Добре, като начало, нека да започнем с идеята. Как възникна идеята във вас? Замисълът за този фолклорен конкурс дойде още през 2012 година, когато една друга телевизия засне пещерските самодейци с жътва и вършитба в село Пещера. И тогава ние от настоятелството си дадохме идеята, че не е лошо да направим един такъв конкурс, в който да покажем дългия път на хляба, от самото засяване до еньовски обичаи за обиране на берекета, следващото жътвата, вършитбата, самото приготвяне на хлябовете. И след няколко години, т.е. тази година, тази инициатива се осъществи. Идеята ни беше да го направим на живо, да поканим няколко фолклорни групи от различните краища на България и да показват тяхното заместване на различните обредни хлябове. А ние знаем, че самото приготвяне на хляба е един доста дълъг ритуал и едно огромно таинство, което в различните краища на нашата страна се приготвя. За всеки празник има отделен обреден хляб. Така че точно това ни беше идеята, да приготвиме хлябовете за различните празници от нашия църковен календар, но за съжаление пандемичната обстановка не ни даде тази възможност. И ние от читалището мулевете какво да направим, решихме, че да го направим в онлайн формат. И за мен беше огромно учудване, че за този онлайн формат се включиха над 35 фолклорни групи от цяла България, които показваха различни жетварски ритуали, за различни жетварски песни, които нямат нищо общо от единия край с другия на България. В единия край на България се пеят един вид жетварски песни, в другия край на България се пеят друг вид жетварски песни, различни жетварски обичаи, които горе-долу си подхождат, но различното приготвяне на хлябовете. Няколко фолклорни групи показаха различното приготвяне на хлябовете за различните празници и не на последно място беше снимков материал с обредни хлябове. Така че доста насериозно се взе тази инициатива. Много фолклорни групи участваха в този конкурс и журито беше адски затруднено на кого да даде наградите, но все пак си каза тежката дума. Точно това на нас като организатори беше да покажем дългия път на хляба. Както нашите предци са приготвяли хляба с ритуал, така и ние идеята ни беше да го направиме, но за съжаление се надявам сериозно до година да стане реалност и на живо. Тук в нашето село се прави един обичай с
казва се въздигане на хляба или панагия, така ние в нашия край наричаме Богородица Панагия. И на този хляб, на този ден, извинявам се, се приготвя обреден хляб, който го правят млади момичета, които за първи път започват да месат, и възрастните жени им показват как се замесва Богородичния хляб. Така че това беше една съпътстваща изява по време на този конкурс. Ние в нашето село, освен този конкурс, който го провеждаме сега, от 10 години провеждаме един сватбарски фестивал, който се провежда през година. Тази година по регламент го няма. Това е Национален фолклорен събор на сватбената обредност. И не случайно този конкурс е свързан и по някакъв начин с сватбата, защото знаете, че на сватбата се правят сватбени хлябове. Така че читалището е дейно, читалищните самодейци много сериозно сме се захванали да популяризираме обичаите в село Пещера и мисля, че успяваме. Добре, представете ни сега журито и по какви критерии то е работило. Журито беше председателствено от госпожа Илка Димитрова, която е музикална редактор в Българското национално радио. Господин Милчо Георгиев, етнохореолог от град Перник, и госпожа Цветана Манова, етнолог, също от град Перник. Те са доста запознати с традициите и обичаите в България, така че оценяваха участниците в трите категории. Жатварски песни, приготвяне на обредни хлябове или жатварски обичай и самите обредни хлябове. Както казах, бяха доста затруднени, защото се представиха над 120 обредни хляба от цяла България и трябваше да се раздадат награди в първа, втора и трета категория, първо, второ и трето място. Но ние раздадохме по две първи, втори и две трети места, защото изобилстваше показаността на хлябовете. Другите групи, които бяха наистина представили хлябовете, получиха и те награди, защото аз съм сигурен, че всеки, който е изпратил материал за участие в този конкурс, е потрудил по някакъв начин и за мен е реално да получи всяка една фолклорна група награда, но имаше и такива, които получиха първо, второ и трето място в различните категории. В хлябовете, както казах, имаше по две първи, втори и трети места. А излъчихте ли най-млад и най-възрастен участник? Ами да, най-младият участник беше едно момченце на една година и 6 месеца, което беше от село Долна Секирна, община Брезник. Той участваше заедно с неговата майка и баба в жатварския ритуал. А най-възрастният участник беше на 93 години, баба Василка от село Мало село Кюстендилско, която показваше на жените от фолклорната група как да жънат, какви жатварски песни да пеят по време на жътвата. Така че тези хора, които възрастните хора показват на младите, и те доста са усъвършенствани и показаха специално групата на село Мало село Кюстендилско, показаха един уникален жатварски обичай. Тук искам да спомена само някои от участниците, без да се някоя група разсърди, защото всичките са добри. Аз казвам, че щом се трудат и правят нещо, няма място за подценяване. Така че искам да спомена групата от село Паламарца, Поповско, които наистина представиха един уникален капански жатварски обичай. Село Реселец, Плевенско, и село Ракита, те са две съседни села в община Червен бряг, те представиха едни уникални жатварски песни за Северна България, които не съм ги чула аз специално, пък и журито каза, че няма такива песни на друго място. Село Владо Тричков, община Своге, Софийско, показаха едно ритуално замесване на хляб за бъдни вечер.
А пък групата Варал Бела вода на град Перник показаха едно замесване на Благовец. Как младо момиче замесва Блага Погача за Благовец. Така че още групи, които показаха са село, мало село, както споменах, Кюстендилско, Търговищия квартал Въбел, село Кралево Търговишко, село Джино Ямболско, са само една малка част от всички участници, които се представиха на нашия онлайн конкурс. Така че надявам се до година тези групи, които станаха сега победители, до година да гостуват в село Пещера и да покажат на живо на жителите и на гостите как по техния край се приготвят тези традиционни хлябове и как се извършва самия ритуал по жътвата и замесването на първата погача. Вие самият се занимавате изключително с автентичен фолклор. Имаше ли неща, които ви изненадаха, които научихте, нови неща? Ами да, наистина, аз от 5 годишен се занимавам с автентичен фолклор, защото аз произхождам от такова семейство на традиционалисти. Моите баби бяха ревностни пазителки на автентичния фолклор на село Пещера и село Пещера, община Земен, и село Сушица, община Трекляно, Кюстендилско. Именно те запалиха в мен искрицата на българския фолклор. Моите родители също, баща ми е дългогодишен председател на читалището в Пещера, майка ми е певица в групата. И няма как аз да остана по-назад, защото съм израснал в такова семейство и всичко българско и родно ми е толкова любимо, че просто всяка една минутка, която аз имам свободна, се влагам в българския фолклор. Ръководя няколко фолклорни групи към нашето читалище. На първо място това е групата за автентичен фолклор, на второ място е групата за народни обичаи и третата група, която ръководя, е групата за маскарадни игри, суровакарската група. Нещото, което ме изненада специално мен, е като човек, който се занимава с фолклор от малък, е, че много малки деца участват в тези обичаи, заедно с възрастните, с техните баби, заедно с техните майки, което ме радва и съм сигурен, че българския фолклор ще съществува, докато съществува и България. И накрая, как се справяте в читалището в Пещера с така наречената нова реалност в последните месеци? Ами как се справяме? Трудно се справяме, защото ние сме свикнали да обикаляме по различните краища на страната, да участваме на фестивали, но за съжаление сега много фестивали се проведоха онлайн и ние с нашата група участвахме в тези фестивали, организирани от различни читалища в страната. Ами... трудно, но пък нещо ново, което ни задържа на място в читалището и показахме добре, че ги има тези модерни технологии. Ако ги нямаше, не знам как щехме да се справиме, но се надявам съвсем скоро всичко да отмине и да се върнем отново на сцените, да показваме на хората, хората да ни гледат наживо и да ни аплодират. Точно така, ние също се надяваме. Сега бих искала да поздравим нашите зрители с едно изпълнение на групата, която вие ръководите. То е запис от Черноморски събор Еврофолк. А на вас благодаря, че се включихте и че ни разказахте и ви поздравявам за това начинание. И аз ви много благодаря. Пожелавам много живот и здраве на вас и на всички ваши зрители. На вас също. Слънцето трепери, Яне, моме Яне. Слънцето трепери, Яне, моме Яне. Трепери, дързайте, Яне, моме Яне. Трепери, дързайте,
изтичат и последните минути от днешната ни среща, уважаеми зрители. Налага се да ви кажа довиждане до следващата седмица, когато ще ви припомним и традициите, свързани с българското лозарство. До скоро, до след 7 дни, приятели!